за трудност. Оценка и за изпълнение до момента, така че и в двата компонента надигра своите сопернички. Видяхме за своето съчетание с топка да се подготвя Линой Ашрам, 20 годишната представителка на Израел. Пускане за 5-10. Точно изпълнение до края. Не бива да се заблуждаваме. Това е изпълнение, което ще донесе висока оценка. Споменахме вече една от състезателките, които играе най-трудна гимнастика в момента. Грешката, която отбелязах, не наруши композицията. Виждате много бързо. Тя взе своя уред и продължи без да нарушава ритъма или изпълнението си по музика, но няма да бъде нейния максимум, който би могла да вземе като оценка. Линой Ашрам допусна грешка и в първия състезателен ден именно на този уред, още в началото, може би напрежението тогава си оказа влияние. Тук съвсем лека неточност, но в крайна сметка дори с нея тя може да спечели медал и в този финал. Очакваме да видим и оценката на Линой Ашрам с това специфично излъчване и усмивка 24 карата. Може би леко забавяне или на нас така не се струва при журито, което трябва да отсъди във временното подреждане. Припомняме, че води Милена Балтасари. Отправната точка е 22,200. Това е нейната оценка на топка. 22,400. Повежда. Виждаме, отбелязано е наказание.